Това също ли да беше чил? Включете телефоните да не се излагаме тук по време на сесията, защото камерите работят. Нали, знаеш кога е трети март? Трети март знаеш кога е? Да. Да, трети март. Господин председател, се помоля така да ми дадеш думата да каже поне две приказки тук за събития, които направи вашите Добър ден, уважаеми съветници, уважаеми колеги. Искам да изкажа нашата благодарност за хора, които от общинска администрация, които така положиха много сериозни усилия, особено председател на секретаря на който сама така организирал. Постара се да създаде така съвсем така един нов интериор, малко и много виждате така за една година, за един по-добър ходник, една по-добра работа. Позволете ме да ви кажа така нашата сърдечна благодарност, благодаря ти. И сега ще дам, аз съм моята думата и тази за председател, да ми даде за трети март на обединение на хората това, което ни предстои. Уважаеми госпожо председател, дами и господа обществени съветници, кметове и кметове на местници, имам удоволствието да ви поканя на 3 март 11 часа пред сградата на общинска администрация за почтението главна паметник на Република България. Трябва да почитаете 147 годишното управлението на България от Турско и се пада в понеделника, който е починен ден и затова от 11 часа да го организира едно кратко мероприятие с един кратък отчет по случай 147 годишната
видео, журнал на всички здрави понеделника да се реди тук. 11 ли беше? 11. И да ви благодаря предварително. Дай Боже да те донат 11 да сме отпред пред по-голяма израз. Не се да добре са. Добре, когато ти звъни и цял месец ти сега тук от залата. За бюджета нищо нямаме. Много е приятно да знаете, съветът да знае, че сме готови. Държавата не е готова, просто на мислите не мога да знам къде да започне да правим. Това, което беше вчера, ясно, ще повторя. Колко си някой видоше, не знам. Има ли готовност за бюджета нещо, случай ще ви търси да даде? Не съм, както доклади да. Уважаеми общински съветници, господин Стаменко, дами и господа, откривам заседанието на Общински съвет Невестино. Материалите са раздадени в срок. Има предложение по проекта за дневния ред, точка 5, приемане на годишния отчет за състоянието на общинската собственост да бъде под номер 4, а точката от номер 4, приемане на годишната програма за управление и провеждане и разпореждане на общинска собственост за 2025 да бъде под номер 5, който е съгласен с така предложената промяна в дневния ред, моля да гласуваме. Приема се. Започваме с точка номер 1. Годишен отчет за изпълнение на програмата за управление на община Невестино за мандат 2023-2027 година за 2024 година. Уважаеми съветници, уважаеми колеги, ние задача да направим изпълнение и отчетеме програмата, която измина миналата година, която е част от програмата 2023-2027 година. Но от това ни член 44 алинея 5, изречение първо от Закона за местно управление и местна администрация, представих на Общинския съвет на своята програма за управление на Общинската програма за мандат 2023-2027 година. В точка 5, в член 44 от същия закон, отчитаме изпълнението на програмата за 2024 година. Като орган на изпълнителната власт ние винаги сме старали колкото може да подобрим условията на живот на хората, според това, което и нашите финансови възможности и нашите условия. Като се старали така ефективно и ефикасно за използването на бюджетният дефицит, който по нека паше винаги знаете не се стига, както и тази година се заражда началото на една календарна година, когато виждаме, че разчетите за нашите бюджети и готови сме общините. Работим за постигането на приоритетите, визирани в нашата програма. През този година, основно през тази година, така основно сме по изпълнение на по-важните обекти, които ще ви ги кажем, чуете, защото някой може да се чуи. През настоящата 2024 година една от основните тези програми, тези проекти са основно техническата и социалната инфраструктурата на общината. Като на първо ниво извършваме текущ ремонт, покрив сграда, кметство, читалище и двор на тоалетна в село Неделкова грешница. В момента там работиме тази година, за да поместим правим процедура, да може да възстановим главния съд, който нахаз населеното место. На второ място вътрешен ремонт на сграда помпена станция на село Гърмодол, където имаме си моите проблеми, но сме към края, водопровода вече е приключен, предстои предоставяне на ВиК асоциацията в Кюстендил. Текущ ремонт на покрив в общинска сграда, кровище в село Сгурово,
Текущ ремонт на покрива на общинска сграда, читалище село Еремия, община Невестино, текущ ремонт на покрив на общинска сграда и паметник село Вивие. Текущ ремонт на покрив на общинска сграда, основно училище Ботев в село Вивие. Текущ ремонт на покрив на общинска сграда, училище Кметство и село Лючовник, текущ ремонт на покрива на общинска сграда, кметство в село Раша, Грешница, община Невестино, частичен ремонт кметство в село Чепчи, община Невестино, текущ ремонт на покрива на общинска сграда, училище в село Идия, текущ ремонт на покрива на общинска сграда, кметство в село Пастух, текущ ремонт на покрив на общинска сграда, кметство село Раково. Не знам кой е ходил скоро, да ти представя къде е Раково, скоро там дъска на лов. Текущ ремонт, асфалтирана улица Струма, село Невестино, това е пътя от разклона, пътя към фабриката, изграждане навес в село Палатиково. Работиме по ремонта и рехабилитацията на улична мрежа и общински пътища в община Невестино, като в момента имаме одобрено финансиране, провежда се процедура по закона за обществената поръчка и предстои избор на изпълнител. Автопарка на община Невестино беше обновен с 2 тежкотоварни автомобила и 1 микробус. Работиме, продължаваме за качествени социални услуги. Качествени социални услуги за всички, съгласно законовите изисквания, като се увеличава граждаността на участниците в предоставянето на тези услуги. Продължи дейността на домашния съставен патронаж, предоставянето на услугата на личен състав по механизма за предоставянето на лична помощ, предоставяне на услугата асистентска подкрепа, която и в момента продължава да работи, и през 2024 година продължихме с оптимизираната и подобрена работа на общинската администрация. Кандидатстваме чрез дирекция Бюрото по труда, град Кюстендил, по всички допустими за нас мерки от национален план по заедостта и оперативна програма развитие на човешките ресурси с осигуряването на заедост на безработни лица от съответните целеви групи. Проведохме за пореден път празника на община Невестино, иначе беше 18 поред издание по този фестивал. Отделихме средства и за изграждането на параки с света Петка и продължават в село Щирци, както и за храмовете в село Еремия и в село Максово. През отчетната част от мандата 23-27 предстои да бъде извършена не по-малко обем дейност, задачки, но всичко това нещо е необходимо волен характер и още усилие. Така накратко, експозиция, ще казвам какво нещо горе-долу да се направи, изглежда нещата много в пълен обем, но в общи линии по този начин, с този годишен отчет за 2023 година, така ни маркираме най-важни неща, които ние сме нещо ще се опитали да свършим. Благодаря. Добре. Чухме годишни отчети изпълнение програмата за години. Продължаваме с доклада номер 2. Отчитане на изпълнението на решенията на Общински съвет Невестино за 2024 година. Да, за втора точка. Повтаряме ние вчера ги потрошим много със съветниците. Ние правим предложение да станем на отчетите на 9-те сесии, които проведахме през 2024 година. Наистина толкова сме решили точно 9 заседания с 73 броя решения, като една единствена имаш някакъв проблем с местните данъци такси, управление на отпадъците, имаме едно решение по номер 96, това коригира по правило, но беше много други решения не. Като всички тези решения
са върнати по закона за решение са изпълнени по закона за устройство на територията, решение за приемането на стратегии, планове, отчети, доклади и други информации от този характер. Решение на придобиване, управление и разпореждане с общинска собственост. Те са изписали подробно. Решение с финансови характер. Решение от областта на образованието или да взете решение от областта на социалната сфера, решение от областта на програми и еврофондове. И за това нещо ви предлагам проект за решение за сваляне на отчет от изпълнените решения, защото тези, които не изчетат, искат те са изпълнени. Има някой да ви съд. Има някой да ви съд. Няма да. За което сме говорили, ние сме предложили, ние сме гласували, потвърдили, ние сме изпълнили. Завърши. Давам думата на председателя по хуманитарни дейности. На основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и във връзка с член 44, алинея 1, точка 7 от Закона за местното самоуправление и местната администрация предлагам Общински съвет на Вестино да вземе следното решение. Общински съвет на Вестино приема отчета за изпълнение на решенията на Общински съвет на Вестино за 2024 година и сваля от отчет изпълнените решения. Който е съгласен с така предложеното решение, моля да гласуваме. Приемате решението по тази докладна. Следващата докладна е приемане на месечен план за събиране на приходите по бюджета на община Невестино в съответствие с действащите закони и за реализиране на разходите в размери не по-големи от размера на разходите за същия период в предходната година. Така, преди да изпълня това в доклада Дантиска връзка с доклада на общините, искам да кажа тук на съветниците си, тази година някъде горе-долу бюджета в България е 66 милиарда. Но се оказва, че държавата може да върже като приходи 60 милиарда. Или 6 милиарда държавата в момента в България ще има един преразход, който не може да го обезпечи с приходи. Всичко това, не да го чуете и вие, като го чуете, сигурно сте чули някакво Божие не сте. И сега правителството отново се готви да вземе за пореден път 17 милиарда поредния външен дълг, което е нещо за държавата, за обществото. И в един момент е както продължава, има опласност, както имаше един термин там дефолт, и беше дефолт. А не беше как е дефолт, т.е. не може да си покрием разходите и така. Отива някакви гръцки варианти, което е неприятно да знаете. Значи 6 милиарда се връзва разхода на следващата част, която го поглежда, защото се в счетоводство. 6 милиарда България, Бойко Борисов и около него замминистри, дали са от коя партия, коя комисията движение, обаче не може да се събира държавата, не откъде. И във връзка с това е и тази докладна. Беше това да чуете, където е доклад. Приемане на месечен план за приходите и разходите оттам за първото тримесечие. Поради тази липса точно на средства и не е врат за бюджета на общината. Във връзка с финансово активите номер 5 за Министерството на финансите и разпоредбите на закона за събирането и извършването на разходи през 2025 година до приемането на закона за държавния бюджет на Република България за 2025 година, закона за бюджета на държавното обществено осигуряване за 2025, закона за бюджета за национално здравно осигурителния кодекс беше 2020 година, в сила от 1.1.2025 година се урежда събирането на приходите и извършването на разходите през 2025 година до приемането на закона за държавния бюджет на Република България. Вие разбрахте какво ви казах. Караме за 3 месече
от тази година да вземат такива приходи, които да са направени по-големи разходи, тия, които са били разходи като такива били. Законът за бюджета на Държавна обществена за 2025 година, Законът за бюджета на Национална здравноосигурителна каса, но за срок не по-дълъг от 3 месеца при спазване изискванията на член 87-88 от Закона за публичните финанси, предлагане да се приеме месечен план за тази цел. С цел опазване на местната финансова стабилност, независимо от забавянето и неяснотата, които се отчитат на този етап. Да отговорим на тези предизвикателства, на местно ниво са ни необходими обединени усилия на общинския съвет и общинската администрация за провеждане на ефективна и ефикасна местна финансова политика. Как днес разходи са повече или са равно тия, които гледаме на разбира, като говорим цената на тока, на водата, на хлеба, на повече. Предвид на това, предлагам на вашето внимание прогнозни разчети по приходите и разходи до приемането на бюджет за 25 година до размерите за първите 3 месеца на 24 година, тук има табличен вид, което сме всеки един може да види, за 24 година местни данъци, продажни приходи, такси и така, за написване на 256 000 и общо 60 303 лева, разходи за местни дейности 60 120, приходи от субсидии за делегирането от държавата дейности 262 000 лева. Получихме ли ги? Да. Те са делегирането от държавата дейност, които знаят за какво са само единствени, само те се харчат за държавни дейности, да може да питаш нещо да купиш разумно. Разходи за делегирането от държавата дейност 158 000. За февруари месец 264 650, 117 разходи за местни дейности, 262 000 приходи от субсидии за делегирането от държавата дейност и 295 000, 472 разходи за делегирането от държавата дейност. И за март месец 83 637 лева от местни приходи и 4 000 разходи за покриване там на едни за плащане. 111 379 разходи за местни дейности, 464 приходи от усилия за делегирането от държавата дейности и 306 лева от делегирането от държавата дейности. И в частта на приходите с общински характер, бюджета на община за 2025 година прогноза за постъпление е имуществените и други данъци, местни данъци включително. Ние за имуществените данъци получаваме отплатен данък, данък върху недвижимите имоти, данък върху превозните средства, данък при придобиваната на имущество по дарение и възмезден начин, туристически данък, нетни приходи от продажба на услуги, стоки и други продукти. Приходи от наеми на имущество и приходи от наеми на земя. Това са нашите имуществени данъци, които не могат да повече от 40% по-малко общия бюджет на общината. От общинските такси получаваме размера не повече от 3-5% в размера на цялата година. Домашни социален патронаж за пазарни тържища, тротуари, за видови отпадъци, за технически услуги, за административни услуги, за притежаване на куче, за миналата година са получили 347 лева при наложен 2 срока. И други такива, имаме глоби нещо такива, като приходи, такива, ние не глобяваме нашия отдел. И в общи линии за миналата година и следващите ще се събрали 125% право за наложения план и на едно с 20% преизпълнение на собствените приходи за миналата година, за което удовление на 2 годишна. И за тази цел ние сме разработили по-нататък за месец януари-март разходи на местните дейности не трябва да надвишават
289 хиляди лева. Трябва да се побере в тия 289 хиляди лева. Сега дали това се налага да наистина да съберем там? Как се съберем? За мен също е трудно и трудно бих определил тази прогноза. За януари месец 48 711 местни приходи и 4075 пристават там като служители, да бъдат служители. Те са за допълване на... Разходи, да. Разходи за местни дейности 39 745. Това трябва да се поберем. Приходи от субсидии за делегирани от държава дейности, те са заковани 286 884, разходи за делегирани от държавата 164 160. В общи линии това е картинката, това, което предизвиква организирането и провеждане и предлагане на такива разчети да се прехвърлят и повече разходи от тия, които са били като разходи през първото месече на миналата година. Считам, че всички разбрахте предлагане и проект за решение. Задочи.